Здравейте! Днешният брифинг е по повод предотвратен опит за контрабанда на голямо количество високорисково наркотично вещество марихуана, в конкретния случай 739 кг 210 грама марихуана на обща стойност 6 милиона 47 хиляди 233 евро. Съвместният брифинг е съвместно с Окръжна прокуратура Хасково, Агенция Митници, Главна дирекция борба с организираната престъпност и Гранична полиция. Вдясно от мен е господин Стефан Бакалов, началник отдел борба с наркотрафика в Агенция Митници. Вляво е господин Емил Борисов, заместник директор на ГДБО, и него господин Илиян Георгиев, началник група на гранично-контролно-пропускателния пункт Капитан Андреево. За последните 4 месеца това е втори случай на осуетен опит за контрабанда на такова голямо количество високорисково наркотично вещество през гранично-контролно-пропускателния пункт Капитан Андреево. Всичко това ясно показва отличната работа и сътрудничество и взаимодействие между нас. Тук е място да изкажа своята благодарност за отличната работа и за взаимодействието ни с служителите на Агенция Митници, на Главна дирекция борба с организираната престъпност, включително и на Гранична полиция. Както знаете, преди 4 месеца имаше аналогичен случай. Там количеството марихуана беше с 30 грама по-малко, отколкото е към настоящия момент, по настоящия случай. Все пак гранично-контролно-пропускателния пункт Капитан Андреево